пъхкави кашкавалки. Необходими са ни 700 грама брашно, 2 яйца, 150 мл. Пресно мляко, 150 мл. Газирана вода, 125 грама кисело мляко, мая за хляб 20 грама, 100 мл. Олио, сол, захар и кашкавал. Замесваме меко тесто от изброените вече продукти. Разделяме тестото на 6 топки и оставяме да се почини тестото за около 10 минути. Всяка топка разточваме в кръгла форма. Поставяме парче кашкавал и навиваме по този начин.
След като поставим всички кашкавалки в тава, покрита с хартия за печене, оставяме за около 20 минути да втасат. Намазваме ги с разбит жълтък с една супена лъжица прясно мляко. Поръсваме с настърган кашкавал и печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 20 минути. Добър апетит и до нови срещи!